teden, brzdi na večer. Иде една млада, полетна, силна екипа. Беше много напната, много тежко. Първо полувреме беше тесен резултат 2-1. Второ полувреме изедначи, одма 2-2. Се борехме, ние сме сега по-квалитетна, по-изкусна екипа. Направихме много шанси, добро се браня течките, направи и тие шанси. Накрай успеяхме да преопладаме изкуството, силата, тактичката спремност, квалитетът. И успяхме да го свъртим на превърът в наша полза. Честит ги за противникът, подигреден добър квалитетен надпревър, лова ни парираше. Покажахме, що знаем и водиме към титулата.